Разни хора, разни идеали. Едни мечтаят да заминат, а други да се върнат. Предстои история, която разказва какво е да спечелиш зелена карта, да заминеш за Америка и да се завърнеш с мисълта никога повече да не напускаш България. Коя е поредната завърнала се българка, която предпочита Софийско село пред живота в американския Денвър? Време е за завърналите се с Пети Кертикова. Зелена карта. За мнозина тя означава път към страната на неограничените възможности, шанс да изживееш американската мечта. Всяка година около 100 000 наши сънародници кандидатстват, а между 1000 и 2000 са късметлиите, които печелят от лотарията. Сред тях е Десислава Кирилова. Днес, 3 години по-късно, тази зелена карта най-вероятно ще изгори. Нито Десислава, нито съпругът ѝ искат да стават американски граждани. Причината няма го усещането за дом. Я кажи ми, обаче ли бяло? Всяка сутрин, когато ставах, право ми беше така стисната душата. Какво нямаше там? Дом успяхте ли да създадете? Това е история за болестта, наречена носталгия. Десислава и съпругът ѝ заминават за Америка преди 3 години. Реално погледнато, още с кацането, вече имахме кола, хора, на които да разчитаме. Нямат битови проблеми, но много неща им липсват. Дома, уюта на дома и това да се чувстваш на место. Като тръгнахме от тук, да, тръгнах толкова, нали, да се махна един път, няма да се върна повече, няма да се сещам. Обаче нещата много се променят, когато си толкова далеч. Може би за хората, които не са го изживели, няма как да разберат какво е този емигрантски живот или това чувство, липсата. Десислава споделя, че всеки път, когато заговори за Америка, гърлото я стяга. Определя времето там като кошмарен период от живота си. Нещо, което осъзнава само за 3 месеца на американска земя. Убедена е, че парите, които можеш да изкараш там, не са всичко. Дъщеря си ражда в България. В Денвър и липсва всичко. Домът, традициите и тяхното пресъздаване. 2 години поред семейството кара Коледа в американския град или поне се опитва. Дори да се опиташ да пресъздадеш традициите, които ние имаме на Бъдни вечер, на Коледа, пак, нали, опитваш се, правиш нещо, но някак си не го чувстваш. Аз поне така съм го усещала, че нещо се липсва. Колкото се опиташ да пресъздадеш. Исках сега за 1 януари да не направя на малката сурвакничка, нали? За да и покажа, за да и кажа. Просто не знам, не можах да го направя. Не знам защо. И вчера, между другото, влязах в един магазин, в който продават коледна декорация и от 2 години насам толкова се развълнувах, че Коледа идва, защото знам, че съм си вкъщи. Семейството единодушно решава да хване обратния полет към България. Помнят и датата – 2 юни. Аз лично казах на моя съпруг, че не се виждам да живея там, не се виждам да работя там. Хората са ми странни, ако щеш. Доста странни. Дори смея да твърда, че и не поддържани. И въпреки, че притежава зелена карта, документът, за който всяка година хиляди българи кандидатстват, Десислава не смята да я използва. Казва, че решението да се прибере в родината не е емоционално. Напротив, мислено е дълго и внимателно. Пак беше така покрай коледни празници, когато, нали, най-усещаш липсата на дом, на семейство. Музиката
карала ли си Коледа там? Сама. Може да съм направила грешка. Не знам дали бих могла да го нарека и грешка, или крива стъпка, или не знам какво. Как да го кажа, че съм се върнала тук, но аз се чувствам тук добре. Каквото и да е, който каквото ще да си мисли, че съм луда, че съм откачена, че съм ненормална. И съм благодарна за това, че ми се случи точно това, че успях да отида там, за да си дам равносметка и да си направя сметката какво имам аз тук и какво е България. Какво е България? Си смиски. Няма да рева. И ти ме посичаш. 6 месеца след прибирането си, Десислава е щастлива. Признава, че прекараното време в Америка я е направило непримирима към неспазването на законите у нас. Всеки се мисли за по-голям тарикат от другия. Всеки гледа да те изпревари, да те мине, да е преди тебе, да те псува, ако щеш, да нервничи, да слиза, да ти чука по колата, че нещо си го засякал. Дори като караш с ограничението и малко над ограничението, говоря за в градски условия, нали, не много караме с 80-100, ми се е случвало да ми пресвяткат, да ми мигат, да ми се залепат за задницата, което не е нормално, защото първото час и воза детето и гледам на първо място това, че искам детето ми да е в сигурни и спокойни ръце. Но нещата, които я задържат тук, са много повече. Храната им е фалшива. Дори като излезеш от природа, се разходиш, тук като изляза да се разхождам, понеже виждате, че са полянки покрай нас, то ухае на трева, на природа. Там дори природата не ухае. Това ми беше много странно на мене, как бяхме сред природата и просто не миришеше на нищо. Напуснала веднъж България, днес Десислава е категорична, че иска да остане в софийското село Иваняне, в двора при кучето Аркан, под българското небе, сред българската природа, а не в голямата, но чужда страна.